Дясната политика е несправедлива, тя обрича цели региони на мизерно съществуване. Затова е нужна друга политика и нямам съмнение, че гражданите на Кюстендил ще изберат по-справедливата политика. С тези думи председателят на БСП Михаил Миков откри предизборната шатра на партията в Кюстендил. Червената шатра с номер 22 се намира на централния площад Вилбъщ и в дните до изборите ще бъде една от приемните на кандидат-депутатите от коалицията. Те ще продължат да използват и кемперът, приемна на колела, с който стигат и до най-отдалечените краища на областта. Бяхме в болницата в Дупница. Ние смятаме, че е много по-справедливо провинцията на България, Кюстендилска област, общините от Кюстендилска област, държавата да има едно друго отношение. Дясната политика е несправедлива. Тя обрича цели региони, части на едно мизерно съществуване, на миграция, на демографска криза. И затова е нужна друга политика. А тук в Кюстендил аз нямам съмнение, че хората ще предпочитат по-справедливата политика. Не е справедливо хората, които живеят в областните градове, извън София и в отдалечените райони, да нямат работа. Това е топ проблемът на хората в Кюстендилска област, работните места и доходите. По това работихме по време на управлението на правителство, излъчено с мандата на БСП. Това ще бъде нашия приоритет и за следващия период. От публичната инвестиционна програма Кюстендилска област получи 16 милиона лева. Миков и Манолова се срещнаха с множество кюстендилци и слушаха проблемите им. БСП Лява България участва в изборите под номер 22 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.